Магията на сурва се пренесе в столицата. Около 400 сурвакари огласиха със своите звънци и превзеха със страховитите си маски в Борисовата градина. Тодор от 2-годишен е сурвакар. Усещането е жестоко. Не може да се опише с думи. Трябва човек да присъства, да го види и да усети магията на сурва. Всеки костюм се изработва собственоръчно, което отнема месеци. Може да тежи и до 70-80 кг. Изпълнението всеки път е неописуемо. Просто това е нещо уникално. От деца сме закърмени с тази традиция и се опитваме да я предаваме на по-младите поколения. Стотици столичани и гости на града се събраха да видят майсторските костюми и да се насладят на живо на традицията. Маскарадните игри гонят злите сили и са изпълнени с пожелания за здраве и плодородие. За първи път идваме тук. По принцип сме от Ямболско, но днес ни хареса много фестивала Кукери. Кое най-много ви впечатли? Ами, маските, традицията, борбата с мечките. Че има толкова много хора. И че Перник все пак е дошъл в София, за да видим част от това, което може да видим и там. Надяваме се да успеем и за Перник. Но това, което виждаме, много ни харесва. Освен играта на сурвакарите, майстори от региона показаха как се изработват маските. Местният празник сурва ще се проведе в пернишките села на 13 срещу 14 януари.